приятелчета. Намираме се на Екерот паркинг. Тук може да няма асфалт, ама поне има човек где да си зареди колата. Днеска мисля да направя от този паркинг към Мари Холтет едно турче, да видя откъде реално минава пътя, защото всички други пътеки наоколо съм ги обходил, ама тази не съм. И после мисля да тръгна от Мари Холтет към Нуклевана и Мари Холтет. След Нуклевана ще изляза някъде около Болер. И оттам ще вляза в града и оттам ще се прибирам. Това трябва да е един тур около 45 км, може би. До тук съм дръпнал 5 от къщи. Ще видим как ще е нататък. Действаме да видим как ще е времето и как ще е всичко. Чето. Един колега е по задачите днеска. Споките. Ландскап е частна улица, има такова, че е частна, но е паметник на културата, един вид защитено. Тук вече се намерим в старата оригинална Норвегия, селската идилия. Какво става, старите сгради. Обаче няма асфалт. Там отсреща, да ви показвах овърчетата, ако се сещате. В едно от първите видеа, преди планината, която е на хоризонта, е пътеката за Мари Холтет, която използвам обикновено. И там ви показвах обрици. Тук има едно невероятно планинско ручейче, вазичка. По принцип нормално да няма асфалт в Норвегия, защото на много места живеят един, два, трима човека, то не се изплаща инвестицията да се асфалтират пътищата. И зато се прави с едър камък отдолу. Даже се слага едно специално платнище, да не покрива едрия камък. Към Мари Холтет, на там, на където ни отиваме. Прави се едрия камък, отгоре макадамче дребния камък. И
Когато е древен камък, дори да се появят дупки, той минава пролетесен трактор за равни. И общо взето по този начин много по-лесно са поддържат пътищата и много по-ефтино се изграждат. Хилко селата да има асфалт, както в България, тук просто не могат да си го позволят на властите. Бедни ли са, богати ли са, това е положението. Това е точно, се оказва, че не е било лошо. Каньончето. Сериозно научно. В парзала с задната гума. Барен камък, обаче има слепка, само камък. Слепка, отмита от водата. Така вече пъти го следи. Марихолтът
сме от квартала до тук. От тук няма ходя за Сара Вротен, а пак горе-долу по същия път. И надолу и ще търся тук Хелеро, Болер. Тук Рустат Сага. Има хубав такъв едновремешен стар като къмпинг такова. Болер. Тук има залив на самото езеро, който е много красив. Не знам как са пътищата там, тъй че ще променя маршрута по нещата, които срещна и които видя. И както ми е удобно да карам по хубавите пътища. Карам куче. Найде кучето. Тръгваме и ние там към накъде тръгна кучето. Направо нагоре радарната станция. Колко се, нямам видео за нея. Стръгвам надолу. Ще откача голямо, ще види за облаката. Струва голямото колело. Електричката няма равна. Българите. Тук се разкрива една прекрасна гледка. Едната спейка тук направо е място за кафенце и спи човек. Тук пътя завива е там надясно долу. Как пека чевира, надолу е по-лесно. Тук пътя криволичи. Прави ес и излиза е там долу. И там вече започва Нукавана и Сара Вротен е там. Ще видим коше как ще. Да действаме. Не знам къде ходя натам, но не ми прилича добра за колелето.
Какво става? Корени имат тия дървета. Момчето с кадното шляпа. Шенти отстет. Към съседния са ползва огнище. И там отсреща ще трябва да е на спортна школа за водни спорти, ако не се лъжа. И пътя трябва да наизете отляво покрай. Тук е много хубаво място направено кафенци. Направо те ще направя. Седна е така нета спека си спея на кафенци, момчето шляпа е досясканото. Сядам за кафе. Така си пия кафенцето на тази гледка. Така момчето. Сега ще тръгне с каното. Наема се е там в края от спортната зала, са наемат тия канота. Човек си пуска годишен абонамент за годината и може да се разхожда тук по наплева на езерото. Там е спортната база, където се наемат тия работи. Така отсреща пък има частни канота, надолаеме са си донесли. Такива мобилни, които могат да се донесат. Trying to help? I can't do that, let's. Момчето на скалата има много близо до брега и като седне и се закеркеничва на дъното. Не мога да тръгна. Така има още пейчици. Красота. Ja, det gikk bra. Има два залива, единия се намира е там. Е около километър навътре надясно. След първата горичка преди втората. А другия залив е около 3 км 4 и е тук напред. Но не мога да се види. И там са Сара Бротен, руините. Аз ги имам снимане в друго видео. Да се допиеме кафенцето. И после действаме. Тук кой ме дойде на гостя? Где се намерихме от средата на Норвегия? Вие откъде сте, момичета? Момичета от Плевен. От Плевен. Така. От България, гледай какво става тук. Донесли семки да чоплим. Патенцата веднага надушиха сенките. Опа. Така. И сега тук
Ще пием на тъс пейка кафенци и ще лющим сенки. С моите другарки изпихме кафенцето, те си тръгнаха, те обикалят пеша тук и аз съм почти готов. Заплаквам и мога да тръгвам. И ще обикалям покрай езерото от другата страна. Там ще вляза в града. Да видим нататък пътя как ще е, коше и какво ще най-изненада. Патароците. Тук едно птиченце на то се скри. Няма, че Чуплин да иде да провери. Да не сме му оставили нищо. Трябва да провери как. Тук има едни канута. И тук гумено кано. Надуват си го и си обикалят с него и хамак. Хамак аз имам. Кано нямам. Може да си взема шире. И време да фащаме пътя. Патароците. Сега ще направя една специална операция по изхвърляне на отпадъка в кошчето. Да пазим природата. Има информация предимно за растителни животински видове. И малко за история. Последните, които са живели Бремсерут, плюс мен са били Антон и Ана Кристенсен, които са преместили от тук 910 година. И на Трентио около 10 години. Значи от 910 до 921 са живели тук. Те са семейство и са се преместили, когато езерото е решено да бъде за питейни нужди. Хората от нищо правят история и съхраняват. Ама няма се отпускам на тази тема да говоря. Момченци с две кученца няма да чакаме действане сини по път. Така. На равното не ми трябва да използвам много ток. Ще намалим малко тока. Красивите заливчета по езерото.
Нямаше да найде вариант обекти се. Хайде сам. Сарабрутен, Марихолтет. Оттам идем наляво. Рустат Сага. Скулерудства, Глумен. Гулсмеден. Нататък някакъв път, дето мога да го гледаме за къде отива. Но някой друг път. Сега ние сме за тази посока. Чай, то сплаш тук. Аз го подминах. Бъчните туалетни. Асфалт, бъчни туалетни, са най-прекрасните места на света. Психолог, идилика, хамаците, хвърлят в ризното. Връвченци тук. Чупам от вятъра. Сарабрутен е ето в тази посока нататък. Няма къде да се карат канутата тук. Има много хубави места, където мога да се отиде. Малкият толкова стрела, то му и най-хубаво пясъка да се фърля по главата, гледа коста. Разходка из горите, осмарка. Тук пак има някакъв хубав път нататък, ама някой друг път ще ги разглежда. Днес дестинацията е да намерим спортния клуб за водните спорти. Там ти момченце дед беше наел кануто. Има много красиво местенце, което трябва малко го подминахме.
Трябва да се върнем да го видим. Не може, много е красиво. Да, хората къде си правят къмпингче, има и ечица. Ето така. Огнище. И се виждат островчета, заливчета. Среща пак има хората къде да за... Сега. Тук се вижда 14 детелинки, но тук на пръв поглед не виждам. Как се изтърва тази гледка? Сега като влизах насам, се виждаше идеално радарната кула. Тук конкретно като влязах и не се вижда. Сега ще се върна горе, където се виждаше да я снимам. Тук някъде се виждаше. Да, ето. Вижда се прекрасно. От тук радарната кола радарната кола. Имам цяло видео с нея. И така, продължаваме по пътя към спортния център. Тук хубави вилички имат вътре. Това е център.
Тук се изтича. И тук тече през тия шлюзове и през тази рекичка. Polakt minst til vannføring fra Nukkelavand til Landselva. Minst til vannføring er 10 liter per sekund. Det tilsvarer 14 cm på måleskalaen. Regulanter vann- og avloppssenter i Oslo kommune. Brudd på det pålegg meldes til Norges vassdrag- og energidirektorat. Значи, тук на тази скала долу трябва да има минимум до 14 см. В момента е 20 и малко и 5-6. Минимум 14 см, за да не пресъхне тази рекичка. И отговорна е общината на Осло, комуната. И ако някой види нарушение, трябва да се обади на Норвежкото енергийно министерство. И тук ги канотата, откъде нашето момче беше взел кано. И тук има къде се вържи човек колелото, да се остави да се вземе кано. Само че трябва да е медлен, трябва да е член в профсъюза. Там отсреща пих кафенцето. Тук се регулира водата колко да бъде в езерото. Кучето. Тук че могат да се паркират канотата, да се сложат във водата и да се извадят. Ги канотата тук. Клеван опадлек. И човек като е член, момчето, дето беше дошло с каното. Тук може да се сложи каното на вода и да се качи и да си кара спокойно. Въпросите. На плащчето позадях само малко, угасна колелцето, сега се включи. Палям моторите. Така, буст. И е време да си хода. Тук съм почти в града. Ще снимам видеото до града и после ще пътувам без да снимам. Няма смисъл градските пейзажи сме виждали в другите видеа. Айде, бунгас!
Много красиво околото езеро, така Нуклевана. Човек да си дойде с кануто тук, да си шляпа напред-назад. Тук за реката, където правят водоспускането. Тук имат явно преодържавяване тук в района. Те скоро са успели или да си възстановят после имуществата, или да ги запазят. Имат много къщички така. Така мощчета с две пейчици. Красотичка и рекичката. Много готино. Анкевеген. Цело. Аха. Тук има информация за рекичката. Какви животни, какви индустрии, каква история. Тук има факти за зимата и малко и история. И маршрути. Този маршрут е много хубав. Ще го снимам. Да мога да го направя някой път с колелото. Защото няма откъде да от Google тия карти ги няма. Тук локални маршрути. Обяснено там от картата маршрутите къде са. Тук е какво се грижи общината да има. И още карти. Това ще е днешната разходка, приятелчета. Намираме се в момента ето тук. И има възможност покрай реката да се пътува и да се слезе до морето. Ето така. Но това няма да е днешния маршрут. Днешния маршрут ще е през града и към Лоренскок. Надявам се, много красиво така с тези хижички, кокетно, запазено. Има обяснителни табели, къде човек как да се разхожда. Има препоръки за маршрути. Има възможност да се кампингува на 150 метра от последните къщи и в целия район, с изключение на питейната вода, които са язовирите обозначени за питейна вода, Елвога. Аз имам видео за Елвога. Този път ми е много интересно откъде отива, обаче няма да го пробвам този път днес. Мисля, че отива на едно много красиво заливче покрай Нуклеваната. Аз съм бил там, но
Общо взето, днешната разходка мина добре. До тук съм въртнал към 25 км. Имам може би 20 или 25 гима, да. И имам още 15 поне до вкъщи, даже повече, около 20. Тъй че ще се прибирам. И се надявам да съм запечатал хубави кадри, които да са ви харесали. Слагайте палци, поздравяйте, разподеляйте, не знам какво се приказва там. Няма какво да приказвам, обаче сложете по един палец в YouTube, като гледате, за да може да покаже видеята на хора, които са заинтересовани от такъв тип видеа. Ако гледате без да сложите палец, лично за мен не е проблем, но няма да излезе уведомление на останалите, които имат някакъв интерес от тази тематика. Така че, ако не ви пречи, натиснете там един палец. Не ме интересуват камбанки, мамбанки, сложите по един коментар нещо, което да накара алгоритъма на YouTube да забележи моя труд и да го покаже на заинтересованите хора. Довиждане и до скоро и до нови срещи!